Първо да благодаря на феновете, че са гласували за мен за тази прекрасна награда. През цялото време мисля, че контролирахме мача. Не бях много притеснен. Имахме доста ситуации, които не успяхме да реализираме. И накрая късмета ни се усмихна. Имахме тъч, цунами взе бързо топката, видя, че Анди Краев направи един така доста добър юмен спринт зад защитата на Берое. Метна му е бързо и аз последните 4-5 минути просто постоянно седях в наказателното поле, защото нали все пак трябва да вкараме гол. И топката падна при мен и седна до косване я вкарах в мрежата на Берое. Емоцията да вкараш на Герена с толкова много фенове на мача е прекрасна емоция.